И да бе хора пак. Тук втора част. Още едно видео, втора част и с моя квартал втора част. Така след като качваме втората част в този квартал, знаете, че ще има трета част, в която не сме в този квартал. Демек в неговия квартал, демек на центъра, където ще срещнем доста хора от вас, които сигурно вече сте гледали този шорт, който беше по-миналата година. Беше миналата година, буквално го снимахме аз. Да, му качихме, когато разбрахме как, ама беше преди 5 минути, 10. Преди 5-10 минути сега ще качим още 2 видеа. Сега това видео и още едно, което правихме. И ще видите в тези 2 видеа как обикаляме сравнително с този квартал. Сега ще отидем до моя блок, тъй като се отдалечихме доста. Тръгваме ли? Да. Ами ами ходим. Сега тръгваме към нашия блок. Към моя блок по-скоро, не е неговия, защото той живее на центъра, аз живея тук на Заводски. И няма как, доста трудно се срещаме. По принцип той ми се обажда и ми казва да вървя на центъра, защото ме чака там. И после идвам пред вас. И той идва пред нас, ма среща и му вика. Така се разбираме винаги. Аз играя Майнкрафт, между другото, до вечера към 5 часа. Той ще снима видео как играе Майнкрафт и аз ще играя Ама аз нямам Майнкрафт. Той ще си изтегли Майнкрафт от Happy Mod и ще играем двамата с него Майнкрафт в моя сървър. После той ще... Или може след малко да качим този лайв, който ще е 1 час. Да, ма тя ми нещо някъде, тя как си да снимам как играем. Ами, не може да си изтеглиш приложението, където се снима, докато снимаш екрана. Или не, аз го имам, да си снимаш екрана. Да, нали знаеш как снима екрана? Аз съм си снимал доста видеа. Обаче не ги качвам хора в YouTube, тъй като ми е срам да ги качвам, защото моя свят си е доста странен и вие няма да сте ги гледате. Да. Просто моя канал, аз нямам канал, защото нямам карта в телефона и нямам профил в YouTube. Иначе ако имах профил, вече щях да имам 2-3 видеа как играя Майнкрафт. И приемете, нямаше да ми виждате камерата, защото просто не мога да си изтегля приложението, където да ми се вижда и моето лице и само и това е Twitch. Да, Twitch. Не мога да си го изтегля, тъй като... Сега мога да си го изтегля, като се прибере, мога да направя в Twitch. Ще направя акаунт и ще има към 5-6 часа, ще правя Twitch Live и ще бъда ще говоря с моя приятел, като играем на една игра на име Roblox. За да може да си говори. Да, ма ти има си Roblox. Ами да. Ама... Но не играем на Grow Garden. Или не играем на такова. Ти има си компютър? Не. Ма аз играя игри, които са за компютър. Защото аз играя Майнкрафт постоянно. Ама си да се стеглиш на телефона и да снимаш на екран да играем двамата Майнкрафт. Ще да покана в моя свят. И всяка за мен. Ама човек, аз си говоря... Чакай. Ще снимаш мои сега даже. Пак сме тука. Просто сега отиваме към апартамента, за да види нещо. Трябва да се оправи, той трябва да се оправя и той трябва да се оправи. Това листо... Просто не трябва да показваме на хора, защото ще ти изтрият канала. Да, много сега не изглежда листо. Да. Приемете го така, за даденост. Ами... Това видео всъщност го качваме за сега, защото, да кажем, малките деца, които сега почват да качват видеа, не правете глупости в видеята си, защото ще ви изтрят канала. Да. Правим ви пример, защото сме гледали доста хора, които качват видеа, правят глупости, после канала им няма. Да. Така че не дейте, моля се. Просто ние сме добри ютубери, ние не сме такива ютубери, които... Да, сега ще пишете в коментарите, бадаби, ще правим каквото си искаме. Да, това са хейтъри, знае. Просто ние имаме добри хора, които харесват видеята. Просто това го правим за пример, не за лошо. Да ви си такова сега. Да. Добре, продължаваме нататък с видеото, вече до където бяхме стигнали. Отиваме до апартамента, тъй като сега вече най-добре е да вървим нататък. Ето блока, покажи блока, да знаят къде живея. Ето тук, ако някои хора живеят тук в този блок, да дойде на вход Г, чакаме ви на вход Г. Сега като качим видеото, като излезе видеото в канала и който го изгледа да дойде на вход Г. Да се срещнем, да си направим снимка. Ако въобще не гледате видеята, защото ние за първ път качваме днес 2 видеа. Хора, това беше от нас клипа. Чао!